Добър вечер, уважаеми дами и господа. Вие сте с новините на телевизия Черно море. Аз съм Тетяна Кисьова. 7 деца от 4 до 6 години от седмичната детска градина в село Кичево, община Аксаково, са приети в инфекциозната клиника на Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна, съобщават от регионалната здравна инспекция. Медиците смятат, че са с хранително отравяне. Децата са настанени в болницата. Резултатите се очакват следващата седмица. Правят се изследвания и на персонала в градината. Три схеми в подкрепа на младежката заетост стартират този месец по оперативната програма Развитие на човешките ресурси 2014-2020 година. Работодателите могат да кандидатстват по операция Ново работно място 2015 с проекти за устойчиви работни места за безработни и неактивни младежи. Три схеми в подкрепа на младежката заетост стартират този месец по оперативна програма Развитие на човешките ресурси 2014-2020 година, заяви заместник-министърът на труда и социалната заетост Зорница Русинова на годишната среща на Националната мрежа на децата и общините във Велико Търново, цитирана от пресцентъра на Министерството. Тя представи операции в подкрепа на деца и младежи по оперативната програма, като постави акцент върху сътрудничеството между общини и неправителствени организации в използването на структурните фондове. Операция «Активни» цели активизирането на пазара на труда на неактивни младежи до 29 години. Допустимите организации, центрове, социални партньори и общини, които могат да кандидатстват, ще получат финансиране между 200 000 и 400 000 лева за своя проект. Агенцията по заетостта чрез операция «Обучение и заетост на млади хора» ще осигури заетост при работодател чрез обучение и субсидия за заетост на регистрирани в дирекции и бюрото по труда младежи до 29 годишна възраст. Работодателите могат да кандидатстват по операция «Ново работно място 2015» с проекти за устойчиви работни места за безработни и неактивни младежи. Като бенефициенти те ще получат 50 000 лева минимално финансиране и до 400 000 лева максимално. За насърчаване на социалното включване, общините могат да бъдат бенефициенти по операциите «Независим живот», «Активно включване» и «Приемиме 2015 година» по оперативните програми 2014-2020, обобщи заместник министър Русинова. Тя припомни, че през настоящия финансов период са заделени 658 милиона лева по оперативната програма в изпълнение на политиките по намаляване на бедността и насърчаване на социалното включване. Над 700 тома българска и чуждестранна литература беше подарена на граждани и гости на Варна. Благотворителната инициатива «Остави таблета, вземи книга» е организирана от фондация «Жени за красива Варна» по проект «Читателски практики в България 2014». Голям процент от книгите бяха на варненски автори с цел популяризиране на съвременната варненска литература. Благотворителна инициатива под надслов «Остави таблета, вземи книга» се проведе във Варна като част от изследователския проект «Читателски практики в България 2014» на фондация «Жени за красива Варна». Над 700 книги бяха раздадени на варненци и гости на града. Някои от творбите бяха на местни автори с цел популяризиране на варненската литература. Целта на инициативата е да подкрепи четенето в съвременния свят на електронните технологии. Събраните книги са дарени от варненски читалища, Сдружение на писателите във Варна и граждани. Книгите бяха наредени на въженца между дърветата от Севастопол към Морската градина. Следващата стъпка е поставяне на къщички в Морската градина, в които всеки ще може да оставя и взема книга. Инициативата е международна, но във Варна се оказа много успешна. Това мероприятие, което виждате, се нарича «Остави таблета, вземи си книга». Както виждате, варненци се оказа, че се интересуват от не само от художествена литература, от всякаква друга. Всички се спират, не просто вземат книги, а отварят, търсят определени книги, вълнуват се. Доста хора се зарадваха, че са намерили отдавна търсеща такава книга и ние сме много щастливи, че направихме тази кампания. Датата на инициативата, 20 юни, не беше избрана случайно. Днес Българската православна църква чества деня на Охридския чудотворец Наум, ученик на светите братя Кирил и Методий, спътник, сътрудник и състрадалец на свети Климент Охридски, просветител български. Добавената стойност в агросектора намалява. Според годишния доклад на Института за икономически изследвания, брутната добавена стойност в отрасъл земеделие е около 4 милиарда по постоянни цени от 2010 година.
След първите 7 години еврофинансиране, добавената стойност в агросектора намалява, въпреки че през последните над 100 години българското селско стопанство не е виждало такива инвестиции, колкото в периода на еврочленството на България. Този факт отбелязаха анализатори от Института за икономически изследвания към БАН на пресконференция. Според годишния доклад на института, в абсолютно изражение брутната добавена стойност в отрасъл земеделие е около 4 милиарда лева по постоянни данни от 2010 година. От 2008 до 2013 година се наблюдава свиване на добавената стойност в отрасъла. В доклада на института още се допълва, че България не е успяла да формулира национална цел и политика за постигането на растеж в този важен сектор на икономиката. Като недостатък на досегашната аграрна политика, анализаторите посочват незначителната подкрепа за дребните и средните производители, а резултатът е намаляване на стопанствата. Учените припомнят, че когато повечето пари за земеделие се дават на единица обработваема площ, от добрата воля на фермера зависи в какво ще бъдат инвестирани евросредствата. Храмът Свети Прокопий Варненски кани варненци и гостите на града на своя празник. Божествената света литургия ще започне в 9 часа на 25 юни. Варненската и Великопреславска митрополия и църковното настоятелство на храма Свети Прокопий Варненски канят варненци на храмовия празник на 25 юни. Божествената света литургия ще започне в 9 часа в новостроящия се храм. Тя ще бъде отслужена от варненски и великопреславски митрополит Йоан в съслужение със свещеници от града и епархията. В 11:30 ще започне литийното шествие с молебен за подпомагане градежа на новия църковен комплекс на Варна. По традиция на 25 юни православната църква почита паметта на свети преподобно мъченик Прокопий Варненски. На 24 юни вечерта от 18 часа в храма Свети Прокопий Варненски ще се проведе вечерна служба. За втора поредна година във Варна се провежда националното състезание за креативни умения Варна Спагети Тауър. Настоящото издание е част от проявите, посветени на 20-та годишнина на специалност строителство на сгради и съоръжения във Варненския свободен университет. Победител стана отборът от Бургас. Второто издание на националното състезание за креативни умения Варна Спагети Тауър събра ученици от 10 професионални гимназии по архитектура, строителство и геодезия от цялата страна. Учениците работиха по своите проекти в три зали. Те имаха за цел да построят атрактивна кула с помощта на спагети и маршмалоус с възможно най-голяма височина, която да издържи собственото си тегло. Позволено е спагетите да се чупят по желаната дължина. Участниците разполагат с 100 грама спагети, 50 грама маршмалоус и отцветяващ спрей. Времето за изпълнение на задачата е 90 минути, а височината на конструираната кула не бива да надвишава 40 см. Всеки отбор се състои от 3 ученици и 1 студент. Нарекохме го за креативни умения. Тоест ние не изискваме предварителна подготовка за това състезание, а на място днес то се състои от две части. Първата част е лекционен модул, която запознаваме учениците и ги подготвяме какво очакваме от тях и как трябва да работят. Правим едно въведение в конструирането, как се съпротивляват материалите. Дори днес имаше интересна лекция IT-технологиите за устойчиво строителство или в един дигитален свят. В състезанието участват 13 отбора или общо 60 ученици. Победител е отборът построил най-атрактивната и най-висока кула, която е стабилна и запазва устойчивост поне 30 минути. Членове на журито, което оценява креативните умения, са директори на училищата участници, представители от строителния бранш, фирмите спонсори и представители на университета домакин. Българската дизайнерка Нури Димитрова предизвика фурор на международната изложба «Театралният костюм на границата на вековете» в Москва, където представи 4-метрова конструкция с венчалната рокля на императрица Екатерина Велика. На престижния форум в театралния музей Бахрушин бяха представени над 1200 костюма, ескизи и инсталации на 200 автори от 31 държави. Проектът на Нури Димитрова е избран от международното жури след прецизна селекция на костюми от Австралия, Полша, САЩ, Русия, Япония, Корея, Испания, Италия, Мексико и още творби от цял свят. На тази изложба представяме нашия модел, който е нестандартен с това, че е в много голям манекен, който е 4 метра висок.
Това е венчалната рокля на Екатерина Велика, която се е венчала с тази рокля през 1745 година. Роклята беше издигната в каретния салон в музея, като сглобяването на сложната конструкция, тежаща над 150 кг, продължи цял ден. Самата техническа изработка е отнела повече от 6 месеца на екип от конструктори. С гигантската рокля на руската императрица Нури Димитрова се надява да постави рекорд. Дизайнерката вече е подала документи за Гинес. Организаторите на изложбата споделят, че такава мащабна и разнообразна експозиция в музея Бахрушин се случва за първи път. А за да се придобие представа за мащабите на събитието, е достатъчно да се види копието на роклята на Екатерина Велика. Това е чудесен проект. Радвам се, че успяхме да го включим в тази голяма изложба и, разбира се, това е най-големия костюм, навярно, в света. Наверное, в мире. Конечно, нельзя не сказать, а... Не мога да не отбележа московската премиера на грандиозния костюм на Екатерина II Велика, до която в момента стоим. Този проект е кулминационният код на нашата изложба. Дизайнерката е изработила и 100 пъти по-малък модел на роклята, за да може посетителите на изложбата да я разгледат детайли. Гигантската рокля ще остане в Театралния музей Бахрушин до месец август. Акцент от международните новини. САЩ зоват Гърция и кредиторите за компромис. Гръцкото правителство е убедено, че на срещата на върха на Европейския съюз ще се стигне до решение на основата на уважението на принципите на обединението на народи и държави, а и на демокрацията, което ще позволи на Гърция да се върне на пътя на развитието в еврозоната. Съединените американски щати призоваха Гърция и международните кредитори към постигане на спешен компромис. От Вашингтон апелират към двете страни да преодолеят безизходицата около дълго продължаващите преговори относно рефинансирането на Гърция на фона на опасенията, че ако не получи такова, страната може да банкротира и да напусне еврозоната. Вярваме, че е повече от необходимо и Гърция и нейните международни партньори да предприемат стъпки към компромис. И двете страни трябва да работят усилено до финализирането на вдъхваща доверие програма за реформи, която да постави основите на дългогодишен растеж в рамките на еврозоната. Това заяви на брифинг говорителят на Белия дом. Проблемът на Гърция не засяга само нея, а и бъдещето на самото европейско обединение, добавят от посолството. След 5-месечни интензивни преговори на всички нива между гръцкото правителство и кредитните институции, Гърция е стигнала до най-високото политическо ниво, за да бъдат изгладени малките оставащи разлики. В настоящия момент гръцкото правителство се стреми към споразумение, което да е устойчиво, социално справедливо и което да може да се справи с хроничните болести на системата, които са и основните причини за кризата. И преди да се разделим, музикалният фестивал Варненско лято се открива днес тържествен концерт в фестивалния и конгресен център. Пред родната публика ще излязат заедно двама българи със световна кариера. Диригентът Йордан Камджалов и цигуларят Симеон Симеонов. С варненските симфоници те ще представят две от най-забележителните за българската култура произведения на Панчо Владигеров. Рапсодия Вардар и концерта за цигулка и оркестър номер 1. И не забравяйте, екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052-303-306, вътрешен 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@chernomore-tv. Разделяме се, не пропускайте спортните новини с водещ Красимир Николов. Довиждане, приятна и спокойна вечер!